Койгу запалит? Койгу гашу! Койгу запалит вот? Сядь на дзю, койгу! Койгу гашу масло! И ты нали беше тука, не видяхте ли? Не, пали коня. Сяру коня, маме! Койгу запалит, пачечка! Маме, ке беше его? И коня там беше? Ай, ви стам с мара да запали. Хубаво, пожарната е бъл. Там запалят! Кой ги пали тия неща? Ми откъде да знам? Ами нали си ти тук? Нали тук живееш? Ми аз там куш приятел на басейна да се къпям. Къде е този басейн тук в Симеоноград? Ми на лелята ми пълним едно маличко басейн, влизаме вътре и се къпим. Какво направиха ясната? Хайде от там са фаста да гори. Ми ти... А права нямам думите. Вие като видите пожар, знаете ли какво да направите? Как не знаете? Знаете ли на кого да се обадите? Да. На кого? На кой телефон? 160. Аз ми на път взинах 112 и каза татко, че чуя режа дърва. Чичо, после на телевизора ще ли го пускаш? Ще се видим. Всички че трябва да си. Това, което пара е, там взема на гори. На гори? Това всичко е ли хубаво такава? Имаме трябва, всичко имаме. Тук имаме. Те искаме само едно мутико.